Значи и Христо Стоичков, вярваме, водача. Това, че те са били с нас, тъй като знаете как е напрежението в България, ние смятам, че сме допринесли, за да дадем радост на нашия български народ и да мисли за бъдеще по-оптимистично. Христо, още на 17 ноември след знаменитата победа на Парк де Пренс в Трианон Палас хотела правихме едно интервю, което се излъчи в предаването Отзвук, в което сега и вие участвате, и ти каза, няма да бъде само една победа, ще бъдат много победи на световните финали. Голям оптимизъм или просто мнение на един човек, който реално оценява възможностите и на себе си и на отбора, бе тази твоя реплика тогава? Много смело прозвуча. Естествено, аз съм професионалист и винаги мисля за доброто на българския отбор. За съжаление, нямало между нас Любослав Пенев, тъй като в момента много не ли са. Видях, че хора, които играят на неговото место, едва ме изкарват. Но това е поведението на български футбол. Когато един известни не може да си играете. Все пак, аз съм доволен от това, което постигнахме на Слон Паренсо. За жалост, последния матч не можах да отбележа така желание гол от моя страна. Съм по-спокоен, тъй като за пръв път на световни финали дълго ден ще е голмайстър. Но все пак има още 90 минути. Се надявам, че другите двама пък няма да вкарат два. Стискахме много палци. Днес имаше чудесна ситуация през второто полувреме. Остана сам срещу Равели. Имаше ли време за мислене или трябваше да се действа импулсивно? Време за мислене въобще няма, тъй като на всеки известно, че играе всичките мачове контузен, напрежението е голямо, умората си оказа и думата. Все пак исках да направя по най-добрия начин да отбележа гол. Христо, чувстваш ли се звезда на това световно първенство? Защото ние безспорно те приемаме за такава българския отбор. Естествено, други ме приемат на български журналисти, още не. Все пак за последен път заверих, че сега им давахме поне още няколко месеца да пишат глупости за... Не, нека да не задълбаваме в тази тема. Платини преди два дни каза, че световният футбол страда от липса на личности, но играта не страда от това. Споделяш ли подобно мислене? В момента българския национален отбор няма личности. Има футболисти, които са трудят. Затова е голямата беда. Но мисля, че труда, който поставихме в тези три години с Димитър Пенев, мисля, че всичко е оправдано. Всички сме доволни и се надявам, че за напред така ще вървим с този отбор, който толкова години се е градил. Първенството за нас завършва, да живее първенството. Предстоят финали на Европейския шампионат с участието на 16 тима, следващото световно с 32 отбора. Въпросът ми е и към тримата. Споделяте ли това увеличаване на съставите на световни футболни финали? Ще помогне ли то на футбола или пък много ще разшири географията и по-слабите мачове ще бъдат по-често явление на световните финали? Господин Пенев. Според мен, мисля, че тези 32 страни е много. Дните се увеличават, подготовката също се увеличава и доста мачове ще съберат. От една страна е хубаво за по-слабите страни да взимат участие, но ние на това световно първенство не видяхме до полуфиналите и финалите да участват такива слаби, по-слаби развити футболни страни. И смятам, че тези 32 страни е доста много и напрежението е много голямо върху футболистите, тъй като те имат много ангажименти в своите клубни отбори, а нашите футболисти, предимно говоря за нашите футболисти, те са натоварени в своите клуба, където техните клуби са много известни и винаги участват за финалите. Така че е тежка програма. Тежка програма, това е решение на FIFA и те ще трябва да се съобразяват всички. Тифоне? Аз също споделям мнението на старши тренера Димитър Пенев и абсолютно съм... Стават много мачове, натрупват се много мачове и тия отбори, които стигат до финали и полуфинали, просто им се натрупва една голяма умора и просто не могат да покажат това, за което са дошли. С тия мачове, които са натрупани нали, в клубните си отбори, всеки професионалист и нали, мисли за това. Обаче мисля, че е прекалено много 32 отбора и просто аз съм против. Нека да чуем и Христо. Ами аз съм като професионалист, колкото повече мачове сега футболиста проличава дали е футболист. Действително, отборите са много, но да не забравяме, че държави, които ти първа
навлизат в футбола, все пак и те хората искат да видят футбол, каква е играта, как се играе. Мисля, че ще отпаднат и много по-бързо, няма да имат такъв професионализъм, каквито са другите отбори, нали, напреднали. Но все пак опитът ще се окаже и влияние. Трябва да завършваме. Имате възможност по едно изречение да пожелате нещо на българските любители на футбола. Ние всички ви желаем първо щастливо завръщане. Ами желая да прекарат тази вечер.